песента? Да. А на другия барабан как свириш? Тихо. Дай да видим тихо как свириш на него. А я покажи огъня само, който си направил. Ето. И кое какво е? Картофи. Какво правиш? Картофи. Ама какво ги правиш тия картофи? За теб. Ама пържиш ли ги? Да, пържиш. Дади. Да. Какво стана с чука? Къде се удари? Тук на буската. А как се удари? Какво правиш? Аз чука много силно, защото стане леко дърво. Кое дърво? Я ми покажи. И това. А какво си направил тук? Дървата, големите си ги слагам, то се наварят. Айде, последна песен да чуем за фотоапарата. Браво! Кой каза? Аз. Що? Ми харесва ми песента?